Жено, не дей! Какво правиш? Мари, поне веднъж не го връща. Само веднъж. Поне веднъж. Позор! Позор за нашето семейство! Татко, моля те! Не! Татко, моля те! Не! Не! Не дей, Катерина! Не! По-добре за нея, Катерина! Така по-добре за нея! Не може, не, мама! Остави я, Катерина! Мама, моля те! Катерино, моме, Катерино, Катерино, моме, Катерино, защо си толкова с моме хубава? Защо си толкова с моме гизда?